Ще играем всъщност лига. Ще има геймплей на лига. Това е нещо рядко в канала ми, но пуснаха Урф. И сега ще играя доста Урф, ще има няколко клипа на Урф. Както всеки път като пуснат Урф. Тъй че. Не, този път ми се падна късадин, което е доста добре. Това еко е и той е леко кенсър. Но. Да. Тъй, че има някакви панурф, надявам се да ви хареса с зал. А, обожавам мурф. Особено като имам бъс след герой като Касадин, например. Просто е много хубаво, много приятно е чувството. За на 6 ниво, ута ми ще е просто ridiculous. Имам 3 секунди кулдаун на ута. Мхм. Seems legit. Ни хабя мана. Още по-legit. Да. Проще го полкваме. И. Да. Ако искате още геймплей на лига или на. Не знам, на нещо друго. Можете да пишете в коментарите. В смисъл. Не обещавам, че го направя, но. Нали, има шанс. Яйкс отигна второ ниво преди мене. Ноуп. Добре, а. Не знам какво взема второ ниво, също ще взема Е. Дабл ще е по-добре, ама кара. Jesus fucking Christ, това е много тъпо. Това киневото е много малумно. Левел апна, мале. Мисля, че умираш, ако не беше левел апнал. Яйкс. Траш. Яйкс. Трябва ми само 6-то ниво. Аз съм дед, май. Бой. Бой. Ох, е, окей. Найс. Като ви гайди от най-бъсите героите, няма как. Да солсера, не съм чак толкова слаб, че да солсера. Иска се един чу на урф. Ма сега, той се репортна тези, че си една сапахана. Ууу, интересно, взявай приятен Kindle Gem. Справя предполагам протобилт, ама интересен Kindle Gem. Така, аз че, нямам никой идея кога правя на този герой. Знам, че трябва да правя рот, обаче рот, мисля, че е малко юслес на урф. Ще изчакам да взема само и книжка. Така. Да, мисля, че Road of Ages са малко тъпайта на урфа, но. Да, затова просто няма го правим. Ще направим лишбен първи айтъм. О май фъкин гот, ако това го бях аутплейнал. Яйкс. Ако го бях аутплейнал. Яйкс. Щеше да е хубаво. Добре. Каква е да ще правя след това? Мога да правя едно морело. Назад. Той има ли 6? Има 6. Ай, яйц.
Може би трябва да взема всъщност малко хелт. Те съм твърде сквишен. Jesus. Знам бейтва ли ма? Сигурно е бейтва. Добре. Добре, ху. Отбора не го унищожава, което е... Добре. Няма лошо. Jesus, 7-3 Warwick. С първи айтъм спириш висаж. Яйкс. Имам за Lich Bane, найс. Не, хора, завръщаме клиповете много жестоко, в смисъл сега цял ще опитвам да качвам всеки ден или през ден. И че ще бъде яко. Надявам се да бъде яко, не знам. Jesus, това беше близко. Друг път. Уе, what? Той пак има ult. That's fine. Аз му са... О! Get wrecked, kid! Вау! Е, бачи, то Warwick ги унищожава, Jesus! Репорт! Ей, любимото ме! Репорт! Репорт! Така, сега ще дадем малко кръв, защото не мога да чупа толкова жестокото еко. Jesus, стига си правили играта толкова лесна, де. Holy shit. Добре, sure. Играта, и аз съм като цяло, дали. Аз не съм изобщо useful от тази игра. Но, well. Бой. Уоу, шит, това ма хвана ли, бе? Не, аз съм много тъп, за какво се набирал? Като някакъв момник в кютата му. О, окей, шир. Умаря. Тази стрела беше хуба. Ма не успях да реагирам също бързо. Ей, солти деца. Обичам ги. То маса ще ги убили. Ще ги убили той. Аз имам телепорт, че е малко. Твърде е лесна тази игра. Не е честно. Аз съм махам. О. Вау, fucking Christ. Окей. Okay.
Малко ми лагва, не знам дали лагва на пипа. Интересна стрела. Той ще ми лагва някакво насещено. No shit. Мисля, че е добре. Прилечит, нидалето е 12-0. И продължава. О. Много интересно, бойс. И този ги съсипа. Айде спри са малко де, господи боже. Или джит, всяка шибана секунда, легендари. Просто са спрети малко, стига сте ги убивали. О, добре. И бах туяше, брат, legit. Просто много хубай стреля. Оцелвам. И ехото е солти. Найс. Е. Е, не съм толкова зле. О, тая заера. Мисля, че мога да ланшотна. О, да. Сигурност. Вау. Тя е 1-9, няма значение. Ланшота си е пак важен. Яйкс. Good stuff. Гимми килс. Екзи. О, тая заера пак е мит. Къде си ма? А, о. Вау, умъ. Холи шит, това не дале. Такава спаси. Това дава 320 HP на хел. What? What? Това е бит ридикулос. Окей, найс. Еми, бойс, цял лесна игра, кода е урф. Шо не съм пакна? Ей! Тия деца просто живее за и тия моменти. А, всъщност... Sure. Добре, бойс, име цяло лесна игра. Това е мечко. Мастър, каменин ход. Бой. На. Отказа са нещо. Това е легит някакво
Не. Окей, добре. И хора, лесна игра. Какво кажа? Дале, не са тригървайте. Да, аз бях какво ви е. Меши ли е в този клип? Се видим следващия клип, най-вероятно отново на Уров. И да, тогава.